брега на река Дунав самата пивоварна се изгради и с хотелски комплекс, цялата производствена част. Идеята на това място беше, освен да съхраним историческия му дух, то да направим едно преживяване на всеки един посетител, който дойде в винарска изба Бонония Естейт. Казвам се Росица Николова, заедно с баща ми Юрий Николов, като част от архитектурно студио Комфорт. Най-специалното за мен в тази сграда бих казала, че не е конкретно помещение, а е целият комплекс. За една фасада едно от най-важните неща за мен лично това е първото впечатление. Както с една книга винаги приемаме по корицата. Фасадата е важно да си кореспондира еднакво добре, както с околната среда, в която се намира. Тук силно вярвам, че сме успели да намерим този баланс между околната среда, гледката към река Дунав. Наистина усещането това да бъде едно преживяване, да създава една емоция. Уникално от гледна точка, че е симбиозата между старо, ново. 1895 година Виктор Олингер идва и казва: тук ще направя пивоварна фабрика. В момента сме една от залите, автентична зала, която от времето на тази фабрика. Конструкцията, която обръщам внимание, е така наречения пруския свод. Наново имаме конструкция, премахнали сме натоварването от пруския свод и сме направили една плоча. Баумит за нас се оказа ключов партньор, именно защото ние искахме да използваме за фасадата естествени материали, в случая минерална мазилка, която максимално да се доближи до един облик на френско шато. Момента, в който сме използвали елементи като камък, дърво, метал, минерална мазилка, цялото сработване с Баумит беше много добро, за да намерим най-добрата цветова гама, която да опише мястото, на което се намираме. Едно от богатствата да работим две поколения, които под различна форма виждат архитектурата. Наистина едно предаване на знанието от миналото към знание за настоящето и един поглед към бъдещето. Със сигурност е било доста трудно и назад в годините, но вярвам, че по този начин наистина се предава една семейна традиция и един завет в архитектурата, което за мен наистина си е призвание.